най-здравословният чизкейк ever. Използвала съм един пакет бисквити без захар, заедно с 40 грама разтопено масло, след което го оставя в хладилника. За крема ще използвам 200 грама скир, една опаковка крема сирене и една опаковка кочич, които разбивам с миксера. След това добавям една лъжичка нешесте, както и една доза протеин, след което намазвам самия чизкейк и отново отива в хладилника, за да се стегне. Мога да кажа, че се получи страхотно. Тук ви показвам колко гъсто трябва да стане като консистенция самата смес. След това намазах самия чизкейк с сладко без захар. И след малко ще ви покажа и крайния резултат. Така изглежда, след като го слагам в хладилника, и това е крайния резултат. Получи се брутален, така че enjoy!